се чувстваш? Притеснена, може би. По скалата от 1 до 10? 9 ми е любимото число, обаче Това е много притеснено. се надявам. Това е много притеснено. Да. Не искам изобщо да се притесняваш. Даже, за да ти вдъхна малко кураж, аз ще изляза преди тебе да пея на сцената. Не можеш. Не мога. Специално за тебе ще го направя. Пожелавам ти успех. Благодаря ти. Чакай, че ми е много притеснено и на мене сега. Show must go on. Ами добре. Айде. Жена, която ще пее блуз. Поемаш дълбоко въздух, издишаш го и се подготвяш за най-важния момент. Моментът, в който всички замлъкват и ти трябва да пееш. И то да пееш по възможно най-добрия начин. Наистина ли ще пее сега? Да, ти обещам. Гласът на България. Събота и неделя в 20 часа.